Ей, здравейте! Знам защо сте тук, да видите как си разбием яйце в главата, нали? Обаче ви искам да кажа нещо при това. Искам да ви благодаря, защото този клип влезе в топ 30 набиращи популярност клипове, за което доста ви благодаря. Продължавайте да споделяте клиповете. Пак ви благодаря, уникални сте. Споделете и той, ако искате. Какво мога ви кажа още? Не много от вас изпазиха обещанието, защото имаше към 90 споделения, само от 35 000 гледания. Обаче, вие си знаете. И аз си държа на думата, засмях се. Ето го клипа, гледайте го. Може да не се чувам прекрасно, защото все пак от банята и вентилатор работи. И да, сеща се. Просто вижте клипа, айде. Така, сега съм тук. Един момент. Яйцето. Да. Не много хора от вас изпълниха... Не много от вас изпълнихте... Предизвикателството, обаче, айде, от мен да мине, си разбира яйцето от главата, колко ма. Съжалявам, че съм обаята, може да се чувам зле и то доста, ама... Готови... Три... Две... Едно... Окей... Добре... Еми, това е цялата идиотщина. And don't forget, stay cool. Tell me that you love me, even if it's fake.